Втори основен източник на трафик е маркетинг на съдържанието и SEO, оптимизиране. Много от пакетите на MaxCart предлагат включен блог, който е един страхотен инструмент за осигуряване на качествен трафик на вашия уебсайт, чрез създаване на качествено съдържание, което да привлича потребителите и да ги отвежда на вашия уебсайт. YouTube профил, YouTube канал с видеоклипове, които разясняват продукта, услугата или носят информация полезна за потребителите и ангажираща ги, също са метод за отвеждане на посетители на уебсайта. Вашите профили в сайтове за обяви с публикувани съдържания, текстове, статии, обяви с линкове към вашия уебсайт са също един страхотен начин за достигане на потребители. Отново, маркетинга на съдържанието отнема време, отнема ресурс човешки, за да може да бъде създадено качествено и полезно за потребителите съдържание, но възвръщаемостта от тази инвестиция е многократна. От гледна точка на финансов ресурс може да бъде създаден напълно безплатно. Това съдържание може да бъде създадено напълно безплатно. В интернет съществуват достатъчно методи и способи това да се случи. Това, което е важно, е да се спомене, че въпреки че е безплатно, това отнема много ресурси, като човешки ресурс, за да бъде създадено интересно за потребителите съдържание. Но понякога с добри идеи, с добри хрумвания може доста успешно да се развива маркетинг на съдържанието. И той да бъде доста печеливш за вашия бизнес, докарвайки точните посетители на вашия уебсайт, именно чрез добро съдържание.